Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие гледате и слушате Рацио Интервю, нашия специален формат на Рацио, в който ви срещаме с интересни хора от света на науката, технологиите и понякога дори си позволяваме и хуманитарните науки. Целта на тези разговори е да ви осветлим вас, слушателите, и да се възползвам от възможността да се осветля и аз самия по теми, които са ми дълбоко непознати. Приятели, знаете, моята позиция е основно тук на дилетант затова и в рамките на тази тема. Аз ще продължавам да играя тази роля. Не само, че съм аматьор по принцип и не се занимавам с наука, както добре знаете, и поради факта, че се намирам в компанията на двама истински учени. Така го казах, сякаш като полезни изкопаеми или еднорози, нали, рядко срещани явления. Така че да е рядко, моля ти се. Да, какво да ти кажа? Колко пъде е често? При мен са Коли Данков, който е главен асистент по биофизика в Софийския университет, и доктор Петър Евтимов, ветеринарен лекар, молекулярен биолог и ръководител на новата програма Астробиология към Софийския университет. Всъщност, вие и двамата сте част от тази доста нова програма. Да. И за нея така ще искам да си поговорим, може би малко по-късно. Но това, което прави впечатление, че астробиологията, поне доколкото аз съм запознат с тази материя, относително ново направление в академичните среди по принцип. Греши ли в тази си преценка всъщност, или съществува тази наука от известно време вече? От известно време съществува, но всъщност истината е, че не би била възможна без това, което сме постигнали през 20 век, нали, в областта на космологията, космонавтиката и въобще, защото, нали, да не забравяме, че до 1929 година изобщо не се е коментирало наличието на други галактики. Да. Така че Кант само е правил предположения, а всъщност трябва да дойде Хъбъл, за да ни покаже, че има други светове извън нашия. Така че, да, значи, тук, между другото, точно Колио беше намерил една много полезна информация. Кой пръв въвежда термина астробиология? Да. Това се оказа един руски съветски учен, който е всъщност астроботаник. Някъде, може би, 50-те години, да речем. 50-те години, край на 50-те. Корените на астробиологията са доста отдавна. Да, но реално самия термин, самият термин, изкован от него, Гаврил Тихов се казва, и той всъщност за първ път употребява. Карл Сейган също е бил така пропагандател на тази наука, може би доста хора са чували за... Да, разбира се, това вдъхновение за неговото вдъхновение да се търсят диви животни на Марс. Диви животни, интересно. Да, смятаме да се сложи примамка на сондата Викинг, за да могат... Да, въпросът е, че... Това е скрига на земята до известна степен. Виж сега, има идеи, и аз съм сигурен, че и за нас така хората след 100 години си правят някакъв подкаст и ще кажат, тия са, моля ви се, са решили да търсят живот на Европа, да правят 30 км от дупка. Нали? Колко наивно от тяхна страна. Да. То е лесно от перспективата на бъдещето, нали, от настоящето да гледаш всъщност със смешка на милото. Въпросът е, че в началото, нали, в самите начала, като се е говорило за астробиология, това е било винаги по-скоро в сферата на спекулативното. Екстраполирали сме някакви неща, че са потенциално възможни. Така, в днешно време сякаш вече разбираме, че те не просто са потенциално възможни, ами са май математически неизбежни да има някъде живот. Всъщност директно започваме с тежкия въпрос. Това е нещо, което всъщност дисциплината цели да изучи. Може би основният въпрос. Да, нали, основния не всички въпроси, които човек, се задавам, но като чуя астробиология, всъщност първото нещо, което свързва с този термин, е точно търсенето на живот в Вселената, на друг живот извън границите на Земята, но всъщност е малко по-всеобхватна дисциплина. Всъщност основните тематики, по които се развива астробиологията, са първо произхода на живота в Вселената. По принцип, на Земята, и също, частно на Земята. После развитието, нали? Развитието и разпространението. Това е, което хората свързват с астробиологията. Къде има живот, къде е подходящо къде има обитаемост, да има живот. Т.е. условия за живот, без дори да търсим самия живот, също така, са обект на астробиологични изследвания. Еволюцията на живота в Вселената, т.е. как той ще се развива, това е много важно и за нас, нали, от чисто егоистична гледна точка. Какво ще се случи с живота на нашата планета, как може ние да търсиме всъщност други светове, на които да се развиваме като вид, и бъдещето на живота, това е основна тема. Какво ще се случва в живота в много дългосрочен план? Тук малко се навлиза в сферата на футуризма, но той пак е астробиологична тематика. Значи, това е, аз се си мисля, ние от гледна точка на нашия ограничен, така сравнително, във времеви план живот,
много трудно можем да правим някакви дългосрочни планове. Mm-hmm. Нали? И затова обикновено не го и правим. Ние мислим в една перспектива, да, от максимум едно, две... Какво ще бъде след 1000 години? Нали всеки да. Прави сега, за 5 години, за 10 години, имах, за 1000? Днес имах с една група студенти занимания и те ме питаха, нали, нещо свързано с пак някакви такива бъдещи предвиждания. И аз казвам, и то след 700 милиона години може би вече няма да има нормални условия за съществуване на живот на Земята. И те, 700 милиона години. Ние няма сме живи тогава. Няма сте живи и след 70, ама. Да. Да, въпросът, интересното е, като казвате, защото ти посочи четири основни направления. Така, резон дета, да. Причини, по които съществува астробиологията по принципи. Докато първите имат някакъв така интуитивен смисъл, нали, на мен ми звучат логично, произхода живота, как е възникнал. То вече формулировката за бъдещето и как той би се развил. Тук малко може би вече навлизаме в тази спекулативна територия. Нали, говориме си, точно ти спомена думата екстраполация, нали, колко трудно. Всъщност да се направи това, но то всъщност в основата на всяка наука на нея е заложено имплицитно да може да прави предвиждане, иначе нали, по същество за какво ни е, ако не можем да предказваме бъдещето. Да. Сега на мен ми се струва, че що се отнася до това откъде произлиза живота на Земята, това вече в смисъл не е ли някаква научна ортодоксия. Нали? Не сме ли горе-долу наясно как са се случили нещата? Истината, нали, ако трябва да сме честни, много хора смятат, че сме наясно, може би защото не са се задълбочавали в същността на информацията, която имаме. И истината е, че изобщо не сме наясно как точно е възникнал живота. Имаме предположения, идеи, които така ни насочват, може би, към правилната насока. Имаме така някои добри концепции как точно е възникнал живота, но истината е, че никой и най-така големите светила в науката за произхода на живота не знаят точно как е възникнал живота на Земята. Разбира се, тук вече не спекулираме чак толкова наедро, но първо много е трудно да разберем какви са били условията на примитивната Земя преди 4 или там 3,8 милиарда години. Да. Имаме изключително ограничен набор от древни скали, които са се запазили до днес от това време. Нали, знаем, че има континентални плочи, те постоянно се размесват, т.е. скалите постоянно се обновяват. Нали, може би под 1% от скалите на Земята са от този период. И освен това, те са вече метаморфозирали, т.е. ние имаме много малко в геологичния рекорд, т.е. в геологичната хроника, много малко информация за това как точно са се случвали нещата тогава. А още повече пък и къде? Нали, в момента водещата хипотеза или теория е, че в подводни гейзери, наречени дълбоководни комини, които съществуват и днес, да речем, на Средноокеанския хребет, на Атлантическия океан има такива комини с подводници, са изследвани на други места по Земята. И се предполага, че такива подводни комини, които са бълвали гореща хидротермална вода, са били, може би, средището, където са протичали пребиотичните реакции. Но дали е било точно така? Много учени това го спорват напълно, казват, че е ставало в пресъхващи езера, т.е. има страшно много спорове. И даже тук на тази тема. Идеята е, че значи, на нас са ясни още от средата на 20 век, общо взето от 60-те години на 20 век, когато Джон Бернал ги извежда тези принципи. Ясно ни е какво би трябвало да се случи, за да има живот. Кои са преходите? Нали? Първо, формиране на органични молекули трябва да имаме, очевидно, за да има живот. После тези молекули да се самоорганизират под формата на биополимери и после вече да имаме преход към някакви ограничени структури, които вече да са, аз много обичам този термин, компартментализирани. Защото идеята е, че живота има нужда от някакви граници. Да. И тези граници са както тези, които го отделят от околната среда, така и тези, които са в рамките на самата клетка. Сега клетката е вече много сложна структура. Значи, клетката... Но може би последната есенция, за да възникне живот, е генетичния материал. Т.е. трябва да има начин информацията, която съдържа една протоклетка, тя по някакъв начин да я предаде на следващото поколение. Защото ако липсва такова предаване, ние не можем да наречем тази
протохимична структура жива. Точно, да. За да е жива, тя трябва да може да си предаде някаква... Да се репликира, да се... Да, някакви характеристики да ги предаде. Репликацията е именно прехвърляне на информация, която ние наричаме генетична, но тя е фактически молекулно структурна информация, която от една структура отива в следваща, после в последваща и така се пренася от поколение в поколение. И това е точката, която може да разделиме неживото от живото. И точно там е най-трудно. Значи няма нито един успешен експеримент в момента направен, който да преповтаря тази стъпка на появата на самореплицираща се система. Въпреки, опити, въпреки че доста напреднаха нещата. Значи, има едно направление, което пак свързано с астробиологията. Аз тук използвам случая да кажа, че преди 2 години имаше една страхотна конференция тук в България, където се събраха светила от областта на астробиологията. Origin of Life се казваше. Имахме Нобел лауреат. Да, един от двамата Нобел лауреати за откриване на екзопланети. На първата екзопланета Пегаси 55. Да, всички разбрахме. Беше навсякъде по медиите. Отбелязвам. Абсолютно. Да, навсякъде по медиите беше страшно голям фурор. Крокодила в Бусман си. Аз, който се занимавам с това, разбрах предния ден. Да, начало с конференцията. Да, точно така, но въпросът е, че има доста сериозен напредък и тук имаме и българска следа, разбира се, знаете за един от най-известните български астрономи, професор Димитър Съслов, който е всъщност ръководител на Harvard's Origin of Life инициативата и който има много сериозно работи точно във връзка с происход на живота и има пробиви. Аз с нетърпение очаквам следващата му статия, той е позабави малко, но там пък той точно е прегърнал тази идея, че пресъхващите езера, това малко езерце, за което Дарвин говори, нали, откъдето тръгва всичко, може би да се окаже точно мястото на възникване на живота. Но да, принципно, стъпките са ни ясни по отношение на происхода на живота, но тъй като нямаме документални доказателства, както Коля много хубаво каза, просто нямаме достатъчно данни. Чисто експериментално не можем все още да го възпроизведем този процес в лаборатория. Но се приближаваме доста. Това е предмет на синтетичната биология. Това е предмет на синтетичната биология и това ще е едно от бъдещите направления в нашата магистърска програма и предмет на изследователска работа. Той има два подхода. Един подход, който те са, основно се разграничават като топ-даун и bottom-up. Нали? Единият подход е, вземаме някаква жива клетка, махаме неща от нея, докато видим с какво най-малко може да просъществува. И другия подход е... Това е постигнато. Направена синтетична клетка, която обаче възпроизвежда едно към едно съвременна жива клетка. Тоест, това не е симулиране на произхода на живота, а по-скоро опит ние с синтетични средства да създадем минимален живот, копия на реалния живот, който съществува днес. И по-интересният подход е bottom-up, когато почваш обратно, ти изглобяваш някакви неща, и тук имаме и силна изследователска група в България, нали, сглобяваш някакви неща до момента, в който тези неща започнат да се самоорганизират по начина, по който вече коментирахме, именно да започнат да предават информация стабилно и да се възпроизвеждат. И тук вече навлизаме в една много и чисто философски интересна територия, защото моята теза по отношение на живота, защото нямаме някакво стабилно определение какво е живот. Това е много тежко за нашата наука за биологията, че ние на практика имаме само работна дефиниция за живота. Нали? Да. Просто защото имаме статистика от едно. Само на Земята. За сега. Да. Сега ти каза, на нас са неизвестни основните съставки. Да, за и етапи. Това. И етапи съответно, да. Но не сме сигурни кое реално е катализатор или нещото, което е накарало тези. Защото нали, ако ги поставим всичките тези органични молекули в едно нещо и им дадем безкрайни години, то най-вероятно ще се случи. Нали? Отново статистически неизбежно би било. Някои учени не са съгласни с това. Не са съгласни. Да, смятат, нали, има така много сериозен спор между известни учени, сега нали, в момента няма да споменавам кои точно са, но едното направление твърди, че при добри начални условия
винаги ще възниква живот, ако имаме изходните ингредиенти поставени както трябва. И направо. А ние, знаем ли как изглежда оптималната среда всъщност, за това? Да. До голяма степен знаем как първичния бульон, нали, както на времето е бил наричан, или пребиотичната среда, как е изглеждала, какви органични молекули е съдържала или трябва да съдържа, това го знаем. Въпросът е обаче оттам насетне какво и за колко време и дали изобщо се случва. И има сериозна група от учени, които пък твърдят, че просто оставени от само себе си тези органични молекули няма нищо да направят. И поне това, което ние виждаме сега в експериментите, е, че е точно така. Тоест необходими са някакви по-така интересни и сложни каталитични реакции, вероятно не просто в супа в бульон, а на повърхности, да речем, върху повърхността на минерали, в триизмерни матрикси, т.е. някакви мехурчести скали. Тоест трябва там, някаква... където има радиация, висока температура, ниска температура, различни... правим една бележка, че ние не можем в нашата лаборатория, не можем да възпроизведем условията, които са били много по-различни на протоземята. Не, там е имало различна маса, най-малко самата Земя. Имало е различен период на околоосно въртене. Не, това са повече детайли, но същността е, че за да протичат такива сложни биохимични реакции, за тях им трябва изменяща се периодично среда. Значи, ако очакваме в океана да се случи това нещо, примерно първичната репликация, тя изисква вариации в температурата. Сливането химични градиенти, ако искаш да речем, нуклеинови киселини става при ниска температура, разделянето и реплицирането при висока. Тоест, трябва да има някаква цикличност на тези процеси, което вече изисква по-сложен хабитат. Тоест, просто е така да очакваме в океана, че някъде това ще се случи. Това е и проблема с концентрацията. Значи, ако искаш нещо ако искаш нещо да има някаква концентрация, ако го топнеш в безкраен източник на водни молекули, очевидно е по-трудно, но и макар това си има отговор. Нали? Не, и за това си има отговор. Естествено. За това си има отговор, именно, че примерно в тези условия, където са термалните шахти, има градиенти. Нали? Има както температурни градиенти, така и химични градиенти и може да се спекулира, че по някакъв начин тези молекули, пренасяйки се на сравнително кратки разстояния, могат именно да си осигурят тези условия. Да бъдат условия. Ту на топлото, ту на студеното, по-в киселото, по-фалкално пеха. Така че има разлики. Значи, за да го обобщим това нещо, има разлики в позицията ни къде точно и по какъв начин се е зародил живота, въпреки че имаме представа какво трябва да има като молекули. И хубавото е, че тези молекули се откриват повсеместно в Вселената. Буквално. Също така, може би така доста основополагащ въпрос, който още не е решен, е възникването на хиралността. Сега не знам доколко си запознат с този термин. Не съм запознат с хиралността. Това е свойство на органичните молекули, и то на някои органични молекули, да имат различни форми в зависимост от тяхната стереоизомерия. Тоест, една и съща молекула, но начинът, по който страничните остатъци са наредени, може да бъде различен, така че едната да бъде огледална на другата. Т.е. да не може да се направи триизмерно завъртане на едната молекула, така че да се насложи на другата. И примерно всички аминокиселини, от които сме изградени, те са ляво въртящи. Значи нямаме в структурата на белтъците дясно въртящи аминокиселини. Докато в пребиологичната среда не е имало фактор или катализатор, който там са смесени, наричаме рецемична смес, половината ляво въртящи, половината дясно въртящи. И как е възникнала тази селективност? И основният проблем е, че когато се появи един полимер, т.е. примерно аминокиселините започнат да се навръзват в пребиологична среда, те неминуемо ще се навържат ляво-дясно въртяща, ляво-дясно въртяща. И поради тази причина след това нещо е нефункционално. Тоест, полимер, било то нуклеинова киселина или белтък, създадена от смес от ляво и дясно въртящи форми, не може да функционира. Трябва по някакъв начин, още в тази първична среда, да са изтласкани едната част. Да се получва селекция на ляво въртящи са. Да. И това науката все още не знае как се но е случило. Но има, между другото, много интересни предположения в случая за тая хирална селективност. Сега да не навлизаме в такива детайли, но за да го запомниш веднъж завинаги това хирално, после като те питаме след две години, да кажем, Петко, хирално, какво беше? Аз ще ти кажа как е открито и как е демонстрирано, за да видиш какво означава истински учени, защото нас ни рекламираш като истински учени. Луи Пастьор,
известен с много неща, включително ваксина срещу бяс, срещу антракс, mm-hmm. така нататък, още по-важно. Какво направил като млад учен? Искал да докаже, че оцетната киселина има две форми, които се различават помежду си по това по какъв начин завъртат поляризираната светлина, защото това е едно от свойствата на хиралните молекули, те въртят поляризираната светлина по различен начин. И той кристализира оцетна киселина, затваря се, мисля, че за 3 дни беше, и започва кристалче по кристалче да ги разделя, защото те под увеличително стъкло, тези кристалчета се различават. Той започва да ги разделя кристалче по кристалче. Да ги сортира. Сортира. Ма така си, сортира 3 дена. След което прави разтвор и демонстрира. Ами, едната половина завъртат наляво, другата надясно. И това е прословута история, за да покаже какъв човек трябва да си, за да правиш велики неща. Просто трябва да имаш страшно търпение. Нали? Не е само с вдъхновение, не стават нещата, трябва да имаш търпение и да, това, което го наричат хората, да влизаш в флоу. Да. Тоест, влизаш си. Нещо будистко има в цялата има, работа. Има да, там просто почваш сортираш и такива неща. Добре, окей. Горе-долу изяснихме какво не знаем. Вероятно има и нали, по известните думи на Дик Чейни, нали, много known unknowns, нали, в край на да. Unknown unknowns, нали, неизвестните или неизвестни. Вероятно да, още неща да. Стоят като загадка, но начинът по който ние се отпитваме всъщност да си обясним тия неща и стъпвайки на това, което ти каза, нали, че ние нямаме много добър геологичен рекорд всъщност. Нали, да. 1% от скалите са принадлежат на Азия. Да, са... да горе-долу толкова или са трудно достъпни, вероятно, както ти каза, нали, заради това, че скалите постоянно се въртят, обменят и така нататък. И нали, тъй като не разполагаме с достатъчно информация, какво правим? Гледаме навън. Да, гледаме как се формират всъщност планетите. Това ли е всъщност посоката, в която сме тръгнали, за да си обясним как потенциално е възникнал живота на Земята, гледайки всъщност как да, се формират планети подобни на нашите. Как се, значи това е едното нещо. Как се формират планети подобни на нашите. И второто нещо е, че ние все пак трябва да направим опит поне да ограничиме такива зони от Вселената, които ние считаме, че са възможни за възникване на живот подобен на нашия. И сега, общо взето, това е нещото, което в момента се е случило. Общо взето, ние сме ограничили някакви зони, в които около всяка звезда, в които водата може да бъде в течно състояние. Защо? Защо водата е толкова важна? Защото водата всъщност има страхотни свойства. Тя има, тя е доста добър разтворител, молекулата е полярна. Знаеме всички, нали, че в твърдо състояние е по-лека, отколкото в течно. Тоест, да. Може и да не се замисляме, защото ежедневно сме заобиколени от вода, ние сме съставени от вода. Така, но всъщност тя е уникална течност, единствена по вода си в нали, набор от хиляди други течни вещества, субстанции, и вещества. Така, и за това е, подобна на и за това е толкова важно да търсим такива зони около други, около други звезди и за всяка звезда, в зависимост от светимостта, и тази зона ще бъде на различно разстояние и различно голяма. Сега, най-разпространените звезди в Вселената са така наречените червени джуджета, които са по-малки от нашето Слънце. Те, мисля, че бяха около 75-80% от всички, от всички да. Звезди от главната. Болшинството да. Звезди Болшинство. Са червени джуджета. И те са много добър кандидат, въпреки че там има някои трудности. Нито един от нас не е астроном, аз съм следвал някаква астрономия, тя е за най-специалисти, но основната трудност е, че те са понякога имат много сериозни нестабилности в светимостта, в активността всъщност. Тоест, както си седиш спокойно на една планета, която е в зоната на обитаемост и така нататък, изведнъж идва. Те изпекалява. Точно, да. Пик на активността. Ние сме спикнали с едно слънце, което, нали, казваме, има магнитни бури, но то е толкова спокойно, че на практика почти нищо не се случва в последните столетия, може би хилядолетия, милиони години. Не, сега пак да чукнем на дърво, не ни изненада. Както си седим тук, ако загасне тока. Не е изключено нещо изненадващо да се случи, но... Прави впечатление, че явно фокусът е в момента, че търсиме себеподобни. Себеподобни да, планети е, и себеподобен живот, който бихме така разпознали е, и бихме могли да си обясним. Да. Все още, вероятно, има хора, които работят и по другото направление. Има, как би да. Альтернативни начини да възникне живота. Но това е, нали, тръгвам по една друга тангента, да се върнем на това. Така, търсиме планети, които приличат на нашата. Търсиме планети, търсиме течна вода и търсиме молекули, които ние смятаме, че са важни за... Те са нещо, което ние наричаме биомаркери. Тоест, наличието на тези молекули или в атмосфери на планети от нашата Слънчева система или на спътници на нашата Слънчева система или вече на екзопланети,
ще ни даде възможност да кажем да, тук има някакви следи от наличието на живот. Тоест, има молекули... Следи от наличието на живот или, да. или предпоставки за наличието на такъв, тъй като едното... Значи, това е така, може би, един пробив, който очакваме всички в научната общност, на астробиологията, близките години да се случи. Нали, след малко ще кажем и защо. Да се открият следи от реален живот на... отпечатък не атмосферата на някоя екзопланета, да речем. Думата артефакт ли е, която не е артефакт? Точно не, нещо друго. Биосигничърс. Или биоследи. Абе, някой диша там долу. Това са молекули, които просто вероятността да се получат по неорганичен път е абсолютно минимална. Значи един такъв пример на съединение, което наскоро беше открито, макар и това се още те първа да има да се така да уточнява дали е наистина открито и с какви концентрации. Диметил сулфоксид беше открит с помощта на телескопа Джеймс Уеб, който е може би най-така мощният астрономичен инструмент, момента, с който човечеството разполага в момента, на космически телескоп с 8 метрово огледало, наблюдаваш в инфрачервената област, и той откри спектрален отпечатък в атмосферата на екзопланета, който прилича на едно органично съединение диметил сулфоксид. И това, което учените поне до момента твърдят, е, че то няма как да се получи по чисто неорганичен път, т.е. някаква реакция в атмосферата или взаимодействие на скали с атмосфера, за да се получи такова съединение, и то в достатъчна концентрация, трябва да има живот. Разбира се, ние не смятаме, че този пробив ще настъпи така мигновено и ще кажем категорично, че е открит живот. Вероятно ще продължи няколко десетилетия, докато се уверим дали това, което виждаме, е наистина това, което смятаме, и дали то наистина потвърждава наличието на живот. Но в момента възможностите са безкрайни, защото откритите екзопланети, които могат да бъдат изследвани с Джеймс Уеб и с подобни телескопи, нарастват експоненциално. Да, значи, всеки ден. Преди 10 години е имало, да речем, няколко стотин екзопланети открити, сега са вече над 5000. Да. И броя им нараства потвърдени, нали? Това е все повече, отделно повече, има, да, отделно има много повече екзопланетни кандидати. Да. Но това, примерно за тези биоследи, наскоро, ако си спомняте, беше, то наскоро, миналата година имаше голям шум около фосфина. Венера, аз спомням как бих едни спирачки в такова и казвам на сина ми, викам, слушай внимателно, това може да е най-важното нещо, което си чувал. Абсолютно, да, точно така. Сега после какво стана? После се появи опровержение. Да. Сега обаче се появява потвърждение. Отново са го открили. Да, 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 значи затова в момента няма такъв хайп в момента. В момента има в науката спорове. Защото има доста сериозни спорове. Има планирани две мисии на НАСА, точно с тази цел. Те не казаха ли, не се ли намери всъщност друго обяснение за присъствието на фосфин в атмосферата, а не е задължително, имаше, че имаше предположение, че може да има имаше предположение, значи, виж, то винаги може да дадеш, защото процесите на синтез могат да се постигнат в различни условия по различен начин. Но просто има някои много по-вероятни пътища. И пример за това, да кажем, има цяла една група от възможни хабитати, свързани с алтернативни биосфери, алтернативни форми на живота. И едно от потвържденията пак на такова нещо идва от Титан, от луната на Сатурн. Където в един такъв паралелен за нас и немислим за живот свят, много отдалечен от Слънцето, той е много по-отдалечен извън всякаква възможност за зона за местообитание, където да има течна вода. Всъщност обаче има течен метан и течни въглеводороди. Един живот базиран на течни въглеводороди има конкретни изменения, значи там става въпрос за метаболизъм на въглеводороди до ацетилен, и всъщност беше открито такава промяна на концентрацията на ацетилен, каквато съответства на някакъв живот, който би имал подобен метаболизъм. Ма това е вече, това е наистина много лонгшот. Да. Защото това е спекулация. Но Титан е пример за такъв хабитат, който се различава коренно от земния, и въпреки това
е пак възможен, е потенциално благоприятен, да, за някаква пребиотична химия, защо не и за някакъв живот, който Life е различен away, от нали, нашия. Чудовите на Джеф Голдблум. Така че има много такива примери. Пример е също така метана, открит в атмосферата на Марс, който има сезонни вариации, много наподобяващи, нали, сезонни цикли на Земята, причинени от наличие на живот. Разбира се, има и хипотези, които обясняват метана на Марс с геологични процеси. Така че целият този процес на откриването на извънземен живот, така, дай Боже да имаме такъв шанс. Ама аз вярвам, че в рамките на нашия живот той ще бъде продължителен, но ще изисква много стъпки, които вече се правят от научната общност. Да. На мисии, които посещават тези небесни тела, все по-големи и по-така комплексни телескопи, с които можем да наблюдаваме екзопланетите. Mm-hmm. Сега, например, в момента, не знам това дали е известно на широката публика, се строят на Земята 30-метрови телескопа. Които са колосални. Да. В момента най-големите са около 10 метра. Това са Very Large телескопите в Чилина. На Европейската Южна обсерватория. Единият е Extremely Large телескоп, европейски, Магелановия телескоп, американски проект и още един на Хавайските острови. Въоръжаваме се. Това са, лека по лека придобиваме тези способности. Може и в близките 5-10 години те ще заработят тези телескопи, те вече се строят, технологията е отработена. Да. И те ще имат способността да правят толкова прецизни спектрални наблюдения на екзопланети, че ние можем да следим сезонни вариации на газове в атмосферата, да открием дали има органични съединения, кислород. Например, кислород в атмосферата също е доста силен признак за живота, защото кислород е силно реактивоспособен. Примерно, ако на Земята изчезне живота, кислорода в рамките на няколко милиона години ще се погълне от скали, няма да има никакъв кислород в земната атмосфера. Така че ако откриеме екзопланета с сериозно присъствие на кислород, това е един, може би, от най-силните признаци, че там има живот, фотосинтеза и процеси, които със сигурност са плод на такива живи на нещо, което активно произвежда кислород. Кислород е продукт всъщност на живота на Земята, не е обратното. Кислорода, той е продукт на фотосинтезата. И ако се замислим, сега наскоро откриха някакъв неорганичен процес, който може да разлага водата до кислород и водород, но той е толкова ограничен, някъде на дъното на океана. Няма неорганичен процес, продуцираш кислород достатъчно. В такива количества. Това е проблема. Би казал, че земния кислород 99,9999% е плод само на живота. Добре, споменахме течна вода, нали, като предпоставка по-скоро. Наличие на органични молекули също като предпоставка, но индикатор, нали, че нещо може да има. Метан, кислород, какво друго? А достатъчно. Кои са нещата, които светват в зелени? Значи, трябва да има. Сега живота, въпреки че има примери за живот, който е изцяло в независим от светлина, който разчита на хемосинтеза, т.е. преработва химически вещества, за да черпи енергия. Но истински богатия живот, този, който ни заобикаля, нали, навсякъде и вътре в нас, включително тук в стаята, нали, в огромни количества, не сме само тримата. Тоест, всеки от нас си носи там няколко хиляди щама, пък вирон и така. Цели екосистеми сме. Цели екосистеми сме, да. Но това не е възможно без светлина. Тоест, светлината като източник на енергия е много ключова и даже има определени норми. Какво количество светлина трябва да пада върху повърхността на някакво тяло. Нали? А защо говорим за повърхност на тела? Защото за да се развие най-истинска екосистема, в момента научния консенсус е, че трябва да е разположено върху планета. Този живот трябва да е върху планета. Нали? Няма как да е върху комета, примерно. Няма как. Значи, възможно е прекурсорите на живота. Много така спекулации имало, че кометите могат да носят живот, но на тях са други. Да, там проблема е, че защото всъщност реално много от органичните молекули, които ние свързваме с живота, те се откриват дори в междузвездни молекулярни облаци. Mm-hmm. Има и то сложни съединения, смисъл сложни въглеродни съединения. Космос е пълен с органични съединения, нали, създадени по неорганичен път. Има цяло, Карл Сейган има една страхотна книга «Контакт». Филма дори не беше чак толкова лош, даже аз първоначално имах някакви забележки към него. Супер, Джоди Фостер. Но Джоди Фостер, нали, най-малкото. Тя не е към забележките, към добрите неща във филма, но въпросът е, че там той спекулира и казва полуна шега, споменава за етанола в еди коя си въглена, но той има.
реално има етанол в космос. Мъглявина от алкохол. Мъглявина от алкохол, човек, където човек буквално може да се гмурне. Сега обаче не си го представяме като бъчвата с Малвазия. Да. А това са все пак големи пространства, в които има молекули, които са на големи разстояния една от друга. Има място, има един квазар, около който е най-голямото количество вода в Вселената, което сме установили. Значи, доколкото си помним, 11 трилиона пъти повече, отколкото в целия световен океан. Трилиони. Значи, сега като заговорихме за водата, пак не да се върнем към тази субстанция, а не към алкохолните субстанции, да, които също присъстват в космоса. На страна, може би не сме се замислили, но живота на Земята първите около милиард и половина или 2 милиарда години е бил изключително само в океана. Тоест, той изобщо не е присъствал на повърхността. Значи острови, континенти, всичко е било абсолютно стерилно в началото, поради липсата на кислород и липсата на озон, липсата на защитен слой от много силната ултравиолетова радиация. Освен това, живота в началото не е бил пригоден да се защитава спрямо тези условия на космическата среда. И едва в последствие, когато атмосферата се е наситила с кислород, е започнала експанзията на живота на сушата. Така че, може би, това, което ние търсиме в космически светове, на първо място е живи екосистеми в водна среда, тъй като тя е най-добре защитаваща потенциално живота и най-лесно живота може да оцелее там. Тогава, когато няма подходяща атмосфера, която и, да предпазва. Например, това, което сега си говорихме за обитаемата зона, че трябва да имаме слънчева енергия, определени количества, това също може да бъде нарушено, когато имаме така да кажем, енкапсулирана водна среда под повърхност от лед. Както например, луните на Юпитер. На Юпитер. А то се оказа, между другото, Титан се оказа. Може би също. Титан, Тритон луни. Също има. Те са далеч извън обитаемата зона на Слънчевата система, но благодарение на такива приливни и отливни сили по действието на обикалянето около техните планети, примерно Юпитер и Сатурн, се генерира енергия във вътрешността им, която след това хидротермално преминава в този под повърхностен океан. И буквално го загрява. И го загрява, да. И в момента, примерно на Европа, количеството на течната вода, която сме изчислили, че се намира там, е около два пъти по-голямо от цялото количество на водата в земния световен океан. Да. Така че това са огромни водни светове, които те първа предстоят да бъдат проучени. По всяка вероятност, много екзопланети също имат такива водни океани. Сега аз чакам тази мисия с голямо нетърпение, JET, мисията на НАСА, която всъщност ще проучва точно Енцелад, една от луните, която там също има океан. И ние там, защо знаем за това? Защото буквално виждаме джетове от водни молекули, които се изпаряват през цепнатини. Там хубавото е, че приливните сили са толкова силни, че буквално създават цепнатини в тази обвивка от лед и ние можем да имаме директен достъп до течната част. Имаше изследвания, сондата Касини буквално прелетя през тези гейзери от излизащи изпарения. Кажи речи. И така някои от молекулите успяха да стигнат до сондата и имаше някакви, макар и първични наблюдения за състава на тези джетове. Но тя не беше предназначена. Значи, тя не беше предназначена конкретно за това. Просто се възползваха. Докато сега тази мисия ще си е предназначена. И защо толкова важно? Защото на Европа, на Луната на Юпитер, все пак ние трябва физически да достигнем до тази течна част на океана. И това ще е по-трудно. Това означава сондаж от близо 30 км лед да преодолеем. Има стратегии как това да бъде направено, но няма да е лесно. Докато на Енцелад, буквално, ти си имаш дупка. Ти имаш ако сон да кацнем там на повърхността, тя ще има директен достъп до тези... Вътре. Гейзери до това, което се случва под повърхността. И се говори много, че това ще предстои да се случи. Сега, когато говорим за по-близките ни тела и ги така контрастираме с планетите, които наричаме екзопланети, които са далеч всъщност от досега ни, чисто физически да ги достигнем все още. Интересен ми е въпросът, доколко е едно откритие на една много далечна екзопланета, извършена с един от тези огромни телескопи на базата на някаква спектрография, божечко ще го объркам, нали така? Спектрография. На базата на спектрография всъщност се засичат някакви очевидни индикатори, че там бе да му се не види май, наистина има живот. Така.
Това едно такова твърдение, една такава публикация, наблюдава на няколко пъти, репликирано изследването и така нататък. Доколко наблюденията чрез подобни телескопи на толкова далечни тела, които ние реално не можем да достигнем и деца вика си топнем пръста и да видим, отговаря на иначе строгите стандарти на, на науката, за да направи едно подобно такова категорично твърдение? Има, виж сега, значи... В смисъл, ще си позволим ли някой ден да кажем на екзопланета еди коя си тако, абе има живот, не сме сами на, в Вселената, или докато не топнем пръст няма да го кажем? Ами, моят отговор е по-скоро да, защото методите, да които използваме, те са достатъчно категорични. Сега, примерно, ако открием екзопланета, това не е, може би там има екзопланета, не сме сигурни, абсолютно прецизно. Въпрос е на публиката как го обясняваш това нещо, тъй като на мен, който все още знае за спектрография, нали, за всичките апаратури, и ми е толкова контраинтуитивно все още, мисля, че по-скоро не нямаш добра представа. Нямам, да, но точно това има предвид. Значи, те са няколко метода, които се взаимно допълват, транзитен метод, метод на доплеров на радиалните скорости. И те са абсолютно категорични. Нали? Да, и, са, и са, да. Но да, как, да го, да как ни... да го обясним на общите публики? Значи, това, което бихме им казали, е следното. Значи, както не е нужно да се приземим на Слънцето, за да знаем... Че не, го е решто. Че го е решто, да. Нали, смисъл, можем да отидем, както, както се казва в известния анекдот, просто трябва да изчакаме да падне нощта. Да. Не, няма проблем. Но... тъй като това е метод, който е, той дава директна представа за химичния състав. Mm-hmm. Той е все едно, че си топнал пръщчето. Да, да. Просто не го топиш по този начин, ми го топиш чрез, чрез спектър. Тоест това е категорично доказателство. Когато правим анализ в нашите лаборатории, ние също прибягваме до същите спектрални методи. Точно така, да. Просто по този начин се прави диагностика на храни, примерно се прави спектрален анализ. Но не е само това. Значи, по-интересният въпрос тук според мен е друг. Хубаво, нали, ние ще кажем на еди коя си екзопланета има живот. Ако тя не е достатъчно близка до Земята, какво значение би имало това за човечеството? И според мен, тук разликата е между едно и нула. Това, което Лайбниц още казва, какво казва той? Omnibus ex nihilo docendis sufficit unum. За да направиш всичко от нищото е достатъчна единица. Да. Тоест, в момента сме на етапа 0. Няма живот. Ние не сме установили категорично живот извън Земята. На етап 1. Момент... Тоест, да, само нашия живот на етап 1. В момента, в който се появи каквото и да било сведение за живот извън рамките на, на нашата планета, това е вече промяна на цялата парадигма. Така че независимо къде е. А сега вече, ако е по-близо до нас, още по-добре. Да. Значи, ако малко така погледнем по-философски към въпроса, ние нямаме точна представа каква е реално статистическата вероятност на това, което се е случило тук на Земята преди 4 или 3,8 милиарда години. Тоест, живота по някакъв начин е възникнал. Но дали това е някаква огромна късмет и огромно стечение на милиони-милиони обстоятелства, което ни е създало тук, или е нещо, което регулярно се случва в Вселената, на единствения начин ние да го разберем отговора на този въпрос е да търсиме и евентуално да открием втора система с наличие на живот. Ако открием дори само една такава система, буквално вероятността вече от клоняща към нулата ще се превърне в някакво число, което е обозримо, т.е. ние вече на базата дори само на едно откритие можем да екстраполираме много изводи за живота в Вселената. В момента, нали, отговор е или сме само ние в Вселената, или Вселената гъмжи. Има такава хипотеза за рядката Земя. Нали? Че там се казва, че има твърде много променливи размерите на нашия естествен спътник на Луната, пък начина по който се е формирал, как той стабилизира орбитата на Земята, което прави възможност за стабилен климат. Сега хората казват екстремно време, ма екстремно време е примерно на Нептун, където валят дъждове от диамант. Или Венера. Или Венера. Венера. С 2000 км в час. И това е екстремно време. Да, но тук сме си супер. Нали? Тук кажи, че сме идеални. Значи съществува един такъв термин парадокс на Ферми, който именно казва и по-скоро не самия парадокс, ами така малко по-когато се задълбочи човек в неговото тълкуване. Откриваме, че всъщност животът еволюира от примитивни форми към разум. Нали? Поне това, което ние виждаме тук на живота, така, на Земята, така се е случило. Така се е случило. И можем да екстраполираме, че така би се случило и на други места, където възникне живот, то евентуално ще се еволюира и ще стигне до разумни форми.
Когато обаче имаме разумни форми, ние сме една така изгряваща разумна форма, съвсем в началото на, може би, още така доста колебливо съществуване. Но когато се появи разумна форма, тя много бързо може да еволюира и да се развие до такава, която е способна да се разселва в на първо съседните светове, после цялата галактика, накрай съседни галактики. И въпросът е, ако някъде е възникнала такава разумна форма и тя е на повече милиони години, нали ние сме 2 на 100 хиляди години, това във вашия подкаст си говорили за происхода на човека, ако такава цивилизация съществува милиони години, тя със сигурност се е разселила. Обаче, ние защо още нямаме не ги доказателства? Да, защо ги нямаме? Въпросът е къде са всички? Къде са всички, да. Така че отговор е, или ние наистина сме единствените в един огромен така обсек от видимата вселена, или просто вселената гъмжи от живот, но ние още не сме дозряли да го открием, или той да ни открие. И сега има една по-тъжно предположение, че ние сме първите, които сме стигнали до разум, че другите са едноклетъчни. Нали? Да, нали, че това също да... Да, пак, защото аз тази закономерност в еволюцията не знам дали съществува. И нали? Също, да. И също да говоря по-комплексни, пак ама ли пък до интелект? Не съм сигурен дали това има някаква цел такава така, еволюцията. Да, изобщо. Така се е случило при нас. Да, така се е случило при нас. Но самия преход от едноклетъчност към многоклетъчност е проблематичен. Нали? Тоест, ние това ще го разглеждаме, имаме посветена тема още в един от въвеждащите курсове в магистърската програма. И другото нещо, което е, че ние наистина в момента сме прохождащ вид, още нямаме сигурни... Сега се говори, например, гледах страхотна новина, да се използва гравитационната леща, която нашето Слънце създава, защото знаем, че светлината се изкривява около масивни обекти, за най-големия възможен телескоп изобщо, който можем да направим. Значи такъв телескоп би могъл слънчев да се телескоп, постави на 500 астрономически единици, т.е. 500 пъти разстоянието от Земята до Слънцето. Да. Ако там се постави детектор, цялото Слънце ще функционира като една колосална леща. Е, това е, да. И ако примерно гледаме екзопланета зад Слънцето, и Слънцето я фокусира, бихме могли да видим някакви детайли, като примерно отделни градове. Така, да, това е. Значи резолюцията е така. Да, колосална. Но това, за да си представим какъв проект е това, значи първо, че фокусното разстояние, то не е, няма да е до точка. Или няма да... Интересна истина, не е толкова трудно постижим, защото лещата е самото Слънце. Тоест ние единствено трябва да поставим детектора на правилното място. Ама, значи като казваме 500 астрономически единици, човек си мислиме, това е само да отидем до Бургас, не до Варна. А то всъщност това е разстояние, което... 10 пъти до Плутон, да речем. Да. И пак, значи за да си го представим, Voyager не го е минало още. Ами не, то Voyager е на... 60 години, 50 години, не колко глупости говоря. Да, колко толкова. И 70-та година. Да, толкова, да. Толкова. Но идеята е, че той още не е минал дори и една десета от това разстояние на практика. Той е минал по всяка вероятност, ако откриеме следи от живот някъде, това би било следващата стъпка, да поставим такъв слънчев телескоп и вече да... Сега има страхотен проект, той не е отскоро. Той може би вече от 7-8 години има цяла група инициативи, Breakthrough Initiatives, които са свързани и с изпращане на те ни наричат наносателити, нали? Но цяла флотилия от сателити, които да достигат много високи скорости заради енергията на слънчевия вятър. По-скоро с лазери, нали? С лазери, с платна. Но идеята е, че тях можем да ги засилим до около 30% от скоростта на светлината. Което означава, че в рамките на един човешки живот ще можем да ги изпратим до Проксима. Нали? Да. И те да върнат някаква информация оттам за 4 години. 4 светлинни години. Но първата стъпка може, като се използва тази технология, която вече е достъпна. То това е хубавото, че тази технология вече е достъпна най-малкото теоретично и доста добре. Това, което е пречката е, че е изключително скъпо да се направи. Скъпо. Но ако някой се реши, е възможно да се направи, да се изпрати наносонда. Ако решим, че е важно. Да. А това може би ще е едно решаващо, защото аз за това го давам като пример. Ние нямаме все още такива технологични възможности да правим детайлно проучване на това, което би ни дало категорично доказателство за съществуване на, нали, на живот, който да е организиран. Ние можем да открием
биосигнатури, но не можем да кажем нищо повече за живот, който да е на отдалечено. Но в рамките на нашия заден двор, тук на Слънчевата система, има много мисии, които са планирани. Те тепърво ще в рамките на следващите 10-15 години, което е нищо за астрономия и за астробиология, те ще ни дадат информация. И другото нещо, което е, ние можем да репликираме условията на други светове тук на Земята и да правим експерименти. Да, това знаем прецизно при условията на Европа, на Титана, на Марс. Ги узнаем прецизно, ние може да ги възпроизведем в наши лаборатории и да видим какво се случва. Но наистина, може би предното десетилетие беше в космическите изследвания десетилетието на Марс, а следващото десетилетие ще бъде на луните, на Юпитер и Сатурн, на малките тела, астероиди, комети. В момента вече има много мисии, които са изпратени и които предстоят да стигнат дестинациите, такива, които сега предстои да бъдат изпратени. Например, е сега след две седмици ще стартира Европа Клипер, която е една така сериозна мисия на НАСА за изследване на Европа. Нали, тази луна на Юпитер, която възлагаме много надежди за на нейния океан. Та тази мисия ще стартира след две седмици с... Стискаме палци. Да, стискаме палци, но да няма да се... Да. Еми, те обикновено успяват. Напоследък са успешни всичките стартове. И след 7-8 години вече тя ще бъде там и ще анализира. Примерно ще има камера с разделителна способност половин метър. Да, което вече е много добре. Спектрални методи, радиолокации. Тоест, макар и все още само от външно от орбита, от височина, но ще имаме по-детайлна информация, отколкото до сега, за това какво представлява Европа. Защото и какво там се случва има, там. Там има изменения в светимостта. Има тези червени петна, които, така да се каже, избиват по повърхността. Има много спекулации, но трябва просто допълнителни изследвания. И това е, и за всичко това трябва, за да може това нещо да се движи, защото това е, може би, един от най-важните въпроси в биологията и въобще за бъдещето на човечеството. Трябват специалисти. И това е нашата амбиция, нали, общо взето в това, с което сме се захванали. И отделно, нали, да подготвим и нашия вид за евентуални така, да, пътувания. Това се замислих за смисъла, нали, тъй като, нали, както има тази крилата реплика изкуство заради самото изкуство, има и наука заради самата наука, за да познаваме нещата такива каквито са, да си отговаряме на фундаментални въпроси за нас самите и за света, което ни окръжа. Има една по-прагматично гледище, нали, което често пъти се оказва и скептичното. Добре, бе, едно от обясненията къде са всички. Разстоянията в Вселената толкова опоначителни, огромни, че първо, те и да ги има, не мога да се стигнем. Нали, деца вика, нали, да така. Просто толкова огромно всичко. Какво като открием екзопланета? Нали, да, ще си обясним как е произлязъл живота, вероятно, нали, можем да кажем, там има цивилизация или не. Това тотално ще ни разтърси философски, морално и така нататък, но отново опира въпроса къде ни е, примерно, новата физика, която ще ни позволи да контактуваме. Да. Но, нали, тук фундаментално сетих се просто, докато говорихте за един руски философ, чието име забравих, който твори в началото на, ако не се лъжа, 20 век. Мисля, че дори самият Циолковски е бил негов последовател. Ще го вкарам в бележки в последствие, но, нали, той е разсъждавал на темата кое е нещото, което ще реши всички проблеми на човечеството, най-вече конфликтите. Те обичат такива разсъждения философски. Да. Толстой е бил вдъхновен от него, усеща се. Те, нали, широката руска душа, боже мили. И, нали, той стига до един извод, че на нас ни трябва външен враг, нали, тъй като ние такъв не познаваме, нали, не говорим тук за извънземни, той постулира, нали, най-големия ни враг в случая е смъртта. И, нали, човечество трябва да се обедини и всички да работим върху това да преборим смъртта, като индивидуално задължение на всеки един индивид е да, както той го формулира, е да възкреси баба си и дядо си. Нали? Ти трябва да посвети живота си на това. Да пребориш смъртта, мамо стара. И се сетих заради това, тъй като това е амбициозна цел. Да, това е амбициозна цел. Може би дори по-амбициозна и от астрофизиката. Има една такава, нали, спекулация, че всъщност самият Циолковски като последовател на тая философия до някаква степен, и че именно това го вдъхновява, нали, до някаква степен да почне да работи в посока как ние да излезем. Нали? Той, друг подход към това нали, да се преборим, да намерим светове, които някой ден да може да обитаваме, в случай, че тук нещата се наложи. Ма това не е. Тук въпросът не е дали, а кога. И даже ние имаме горе много някакво... Слънцето ще ни погълне, нали, по някакво време. Точно. Така, ако ние искаме да оцелеме като цивилизация, разбира се, не ни притиска чак толкова времевия хоризонт на тези астрономически събития, но все пак човечеството трябва да стане мултипланетарно и мултизвездно, нали, в един момент. В някакъв момент, и дори сега да правим някакви миниатюрни стъпчици, все пак те са стъпки в тази посока.
И да. Както каза, че по принцип ние си поставяме някакви грандиозни цели, които да ни мотивират, всъщност целта на астробиологията и това, като, което е да речем откриването на живот в космоса, разбирането на происхода на живота, това са точно такива силни мотиватори, които ни карат повече хора да се занимават с наука, да навлезем по-навътре в областите и на практика всяко едно такова фундаментално търсене след това се разпростира и в много наброй приложни открития и постижения. То даже неизбежно. Значи това с... и то, ето, например, аз ще дам един сравнително скорошен пример. Има един експеримент Екзон, който е свързан с култивирането на микроорганизми на повърхността, буквално на космическата станция. Сега, от една страна това е астробиологичен експеримент, защото той ни казва много за това до каква степен живота е приспособен към екстремни условия, такива условия, които ние не можем да си представим, че би трябвало да съществува. Оказва се, че някои видове оцеляват и запазват способността си да се размножават след това. Което вече говори, че живота може да се разпространява веднъж зародил се и по този начин. И това вече ни отправя към някакво конкретно приложение за, и то започват тези неща вече да се развиват към космическа медицина. Има българска компания, която се занимава с космическа фармация, Варда. Има такива компании планирани, които смятат да култивират микроорганизми при микрогравитация в извънземни условия, полезни микроорганизми, да видят как се променят техните свойства. Ние имаме възможност в рамките на нашата магистърска програма да симулираме условия на микрогравитация тук в България, нали, едно от малкото места, където това се прави. Така че идеята е, че ние се целиме към звездите, даже мотото на нашата магистърска програма е Ad Astra, към звездите, обаче докато се целим към звездите, нали, нещата се случват тук на Земята. Да. И ще има много, и до сега има много ползи, ще има много ползи за всеки дневието ни, свързани с предмета на астробиологията. Разбира се, да. То ние сме имали, недократно сме говорили за тези, как се наричат в политиката, май се наричат спиловър ефекти, в които ти правиш нещо, но междувременно откриваш решение за много други проблеми, докато търсиш тази фундамент. Нали, Андроне колайдер е един такъв, космическата програма, очевидно, с най-различни приложения на различни неща. Самата дисциплина очевидно изисква някаква мултидисциплинарност. Самия факт, че нали, имаме биофизик и ветеринарен лекар. Да. На едно място в програмата. Говорим, че също това така, е неизбежно. Астрофизици, геолози, химици. Може би това е най-мултидисциплинарната програма сега, в природните науки, правена в Софийския университет. В Софийския университет със сигурност, да. Със сигурност, значи, всички природни факултети са обединени в тази програма. Имаме и два философски курса, което е много важно за мен, защото самото направление повдига такива въпроси. Нали? И не говоря само за курс, който според мен вече трябва да стане стандартен за повечето програми, този курс по биоетика, който ние сме организирали, защото това е много важна тема. Вие наскоро имахте едно събитие, на което точно това се коментираше, нали, какво. Добре, науката, ясно, тя не оперира в морални категории, но все пак ние трябва да сме наясно за тяхното съществуване. Естествено, да. При нас, на нас тезата ни винаги е била, че имаш два коловоза и те трябва да вървят паралелно. Нали, обществения дискурс, ако нали, това ти е философията, етиката и така нататък, и самата наука. Точно, нали, да. Така че ние сме се постарали, когато правихме, идеята за програмата беше така от още 2019 горе-долу ми се върти на мен в главата, защото видях, че има нужда от такова нещо и че и по-важното, че има възможност да се направи. И аз се вдъхнових от една програма, която в физическия факултет има, астрономия и популяризация на астрономията, която беше направена като двугодишна. Тоест, видях, че е възможно да има такава програма, защото още тогава знаех, че няма как да се вместим в стандартния хоризонт на повечето магистърски програми година и половина, просто защото астробиологията е пресечна точка на над 109 отделни дисциплини. Да, изключително комплексна. 109, да. Да, така че нали, няма как да го вместиш цялото това нещо, да го набуташ в стандартния формат. И постепенно с лични разговори, с така много помощ от страна на колегите от другите факултети,
тук използвам случая да кажа, доцент Божилов, Влади Божилов страшно много помогна, нали, и с организация, и с усилия, и цялото астрономическо дърво на курсовете, той и Евгений Овчаров отговарят за това нещо. Но идеята е всъщност накрая, човек след като се запише в тази програма, да има страшно голям избор за, за възможности за лична реализация. Защото ние, първо, че програмата е изцяло експериментално ориентирана. Значи и в курсовете, които касаят биофизиката, те не са един и два. То си е цяло направление в програмата биофизика. Сега, Коля ще кажа за един от най-интересните, аз искам за метеоритния анализ да кажеш. Да. Значи, във всяко едно от направленията ние имаме, от които ги коментирахме в началото на разговора, ние имаме подготвени специалисти, които не могат да запознаят колегите, които искат да изберат тази програма. И ние сме направили отворена за хора, които са завършили всеки един от тези природни факултети. Защото идеята е те да излизат като специалисти, които не могат да работят в екип от самото начало. Да. Те ще имат общи задачи. Ще бъде проектно базирано ученето. Нали, няма да е. Естествено, че ще си има стандартната форма на дисциплини, и те трябва да получат някакъв теоретичен минимум. Но идеята ще бъде те да учат чрез проекти и от сега да се ориентират към това, с което искат да започнат да се занимават след като завършат. Да, идеята е тази процъфтяваща част на космическа индустрия. Да. Живеем вече там в трета космическа, четвърта космическа епоха. Дори в България вече започва развива тази индустрия. Да, всеки един от тези хора да намери реализация в тази индустрия, която като мащаби само се очаква да нараства. Да. Нали, това не е, нали, космоса не е вече, нали, по една сувалка на месец там и да се радваме. Съвсем други са нещата. Ма почна, значи дори вече гледам космическия туризъм стигна до там, човек да си плати за да направи ИВА, нали, екстра вейкулар активит. Да, да. Човека си го закачиха в открития космос. Айде сега, това преди 10 години невъзможно точно, беше. Да. Няма как да отделиш ресурс. Ще си има космически хотели, там ще си има космически болести. Нали, ние сме отворили програмата и за медици, и за ветеринарни, и за хуманни медици. Тук използвам случай да кажа, че Хъбъл нямаше да е Хъбъл без ветеринарен лекар. Един мой личен познат, нали, който е ветеринарен лекар, е един от астронавтите, който е имал 4 космически мисии, е ветеринарен лекар, който е започнал работа в вивариума в НАСА. Той е започнал, просто те са го викнали, бе, трябва ни човек, който да се грижи тук за маймуните, за кученцата, за всичко. И видели, че може да лети. Нали, искаш ли? Да? Искам. Да. И човека е правил ремонта на прослутия ремонт на Хъбъл. Участвам в тази мисия. Невероятно. Да. Невероятно, да. Наистина, в смисъл, спектъра от специалности и специалисти е изключително широк. Да. Много хора все още битуват със съзнанието, нали, аз трябва да съм конкретно инженер, конкретно лекар, конкретно пилот на самолет, нали, тъй, щото да летя. Да. Вече нещата са съвсем различни. Се променя, особено, нали, в точните, в природните науки. Все повече хората осъзнават, че те трябва да имат комплексни познания в много области, за да могат да бъдат конкурентни в това, което правят. Сега в днешно време не можеш да кажеш, примерно, че си чист теоретик физик или чист зоолог. Трябва да имаш познания в, примерно, дори биолозите трябва да познават много добре биохимия, генетика, статистика, изчислителна технология. Ето, че е докриясто биологията, астрономите пък трябва да знаят какво е живот. Да. Ма не, преди имаше един период от време, в който имаше хора, които казват, аз се записах биология, защото много мразя математика. И сега виждаме, че вече това свърши тази, нали? Да, част отмина. Но ето сега, аз тук ще цитирам представителя на Axiom Space за България, защото тази компания вече, тя е частна компания, тя изпраща хора активно в космоса. И той какво казваше, за да стане човек космонавт? Казва, първо трябва да си много, не много добър, най-добрия в едно нещо. Те правиш, струваш, работиш, трябва да станеш най-добрия в едно нещо. И после трябва да станеш най-добрия в поне още едно нещо. Да. И това е което ще прави астробиологията. Ти вече си, да кажем, си завършен геолог. Да. Като Харисън Шмидт, последният човек, който е ходил по повърхността на Луната. Не, защото всички знаят кои са първите, обаче кой е последния? Ми Харисън Шмидт, геолог. Така че ти си завършен геолог, обаче това не е достатъчно, за да се реализираш на най-добрата възможност за теб позиция. Или пък ти имаш някакъв интерес, който надхвърля това, с което конкретно се занимаваш.
И тогава ти трябва да станеш и добър биолог. И просто не просто добър, ми най-добрия, за да можеш да кажеш, ето аз искам да стана космонавт. Значи това до сега, както се е развила кариерата на учените, на много места по света, дори в най-така реномираните центрове, нали, те стартират от някаква научна област, примерно астрофизик, впоследствие се заинтересуват от астробиология и постепенно самостоятелно се обучават и се трансформират в друга насока. Докато благодарение на програми като нашата програма по астробиология, ние даваме цялостния бекграунд, т.е. всичките тези фундаментални дисциплини хората ги научават, възприемат, могат да комуникират с специалисти в тях и не е нужно след това да извървяват сами този път някъде в последствие. Тоест, те го имат вече в самото начало. То проблема е, че корпуса на съвременното знание вече е толкова голям, че не ти достига време, ако тръгнеш сам да се бориш, просто няма, трябва да съживяваш баба си. Да. Нали, това е. Да, мисля, че ти ще потвърдиш 90% от това, което сме научили, го научили сами. Нали? Така това е, не е плод реално е така, на самото базово. Да, и то действително да навигираш съвременния корпоративен, академичен, индустриален и какъвто и да било друг свят. Както вие казахте, не, нали, съвсем вече не е достатъчно да си добър в едно единствено нещо. Нещо, което всъщност ние виждаме като подход с годините. Аз познавам невероятно инженери, които са пълни галфони за някакви елементарни социални факти, които следва да се познават. Да. И съответно обратното, нали? Да. Други пък блестящи философи, които не могат смени кружка, примерно. Нали? Да. Нали, идеята е малко трябва да преследваме тук, нали, връщаме се към едни по-стари цивилизационни модели, гръцки, нали, където да търсим едно малко по-завършено човешко същество. Нещо малко по-различно. И се радвам, че наистина има програма като вашата. Да. Особено, нали, факт е, че остави, че е, нали, толкова мултидисциплинарна, аз като продукт на, нали, на философски факултет, изключително се радвам, че философията, хуманитаристиката, тя според мен неизбежно трябва да присъства в инженерните дисциплини, за да се покрият една камара, други дефицити на съвременната наука, лека полека, нали, това да се случи. Така че поздравление наистина за програмата, звучи изключително интересно, не само за хора, които имат амбиция да се реализират в тази индустрия или се занимават с научна кариера, бога ми, просто за хора, които се интересуват от космос. Така е, да. Значи, струва, че е супер. Значи, и най-важното е, пак казвам, нашата цел е да има реализация, която да е свързана с това, с което работиш. Защото аз изпомням един ужасен момент 90-те години, когато отидох на пазара да си купя домати и бях още малко момченце такова и гледам един човек, чете един учебник, пише лекции на Файнман по физика. Да. И бях чувал вече за Файнман. Това на женския пазар ли го видя? Не на женския пазар, но в квартал, в който живее в Слатина, на нашия си домашния пазар, деца. Yeah. И аз казвам, извинявайте, вие с какво се занимавате? И той казва, аз съм теоретичен физик. Мале, теоретичен. И тогава си помислих, мале, толкова е добре в България вече, че теоретичен физик може да продава домата. Страхотно, ние вече сме победили. Така че превъртяхме играта, вече може да си позволиме, нали, човек, който се занимава с атомна физика, да продава домата. И така че не искаме такова нещо. Не искаме като вицовете там за... които бяха за човек, какво казва безработния биолог на биолога, който има работа. Един дюнер, моля. Не искаме такова нещо. Няма да бъде така. Че като цяло малко от студентите, завършващи бакалавърска степен, най-вече се реализират по специалността си. Така че това има много фактори и сега нямаме време да го дискутираме защо е така, но нашата цел и с тази магистърска програма и като цяло с развитието на висшето образование е да създадем условия за хората, които са мотивирани на 100% да си постигат реализация в сферата, в която искат да се развиват. Сега, разбира се, не всеки ще има мотивацията, но ако я имат, ние трябва да създадем тези условия. Вие сте техни инструмент. Да, горе-долу средата. Ние сме средата, която има необходима да се развиват. И точно това ще постигнем с магистърската програма по астробиология. Както ти каза, абсолютно всеки, който има така по-философски интерес към живота във Вселената, зараждането на живота, стига, нали, да има някои от тези природни науки като на базова дума, степен. Аз разбирам на къде вървиш, значи просто трябва да изкараш първо някакъв бакалавър. Да. Със сигурност. Не е съвсем за неспециалистите. Не е съвсем за неспециалисти, просто защото е много амбициозна и все пак трябва да имаш някаква основа, за да можеш да се потопиш в цялата тази сфера. Най-малкото тези неща, които са свързани с базова химия, физика и математика,
които се учат навсякъде в природните факултети. Защото на пръв поглед човек си казва, какво още има между геологическия факултет и биологическия, нали? Или факултета химия и фармация. Ами, химията, нали? Навсякъде се учи химия, навсякъде се учи физика, навсякъде се учи някаква математика, която е базова. Да. Те се нарича висша математика. Да, начин, на който подхождаме в науката, той е един и същ във всички науки. Тоест, дизайна на експеримента, замисъла на задачите, които си поставяме, той има някаква обща така. Това са базисните изисквания за това човек да се зарива. Да, така че. Ами, вижте, страхотно, момчета. Програмата звучи абсолютно фантастично, материята дори няма да я коментира. Да. Мисля, че няма човек, който мърда, има пулс и 2 грама мозък, който да не смята, че това е един от по-важните въпроси, с които следва се занимаваме индивидуално, колективно. Да. Като цивилизация и човечество търсим отговорите на тия интересни въпроси. И аз се радвам, че това нещо се случва в България и че сте толкова яки да му се навиди. Нали? Ме стараеме се, нали? Сега полагаме усилия, но. Идеята е, че всъщност ние искаме да го разширим малко извън България, т.е. ние вече имаме колаборации с колеги от НАСА, включително нали, професор Съселов, той ще изнесе покане на лекция, така сме се оговорили в рамките на курса. Имаме един колега, който се е върнал от Макс Планк, специално за да преподава, нали, той си има проект отделно в България, но той е разработил софтуер за детекция на екзопланети. И това е един от много добрите методи за търсене на екзопланети. И реално магистър от нашата програма може да открие екзопланета. Аз искам да си го представиш това нещо. Значи, съвсем реална възможност. Да, която... Колумб открива континент, който вече той си е открит, защото там има хора. Нали? Да, така. Но той го открива за европейците. Да, въпрос на семантика. А в тази програма ти ще имаш възможност да откриеш цяла планета. Истински нов свят. Истински нов свят. Да. Така че имаме колаборация с SETI програмата и сега те първа имаме и много интересен проект, който аз се надявам да успеем да задвижим още за първия випуск от хора. Тоест ще дадем възможност на хората да видят как е и да се ориентират как е по света, какво се върши. Ей, сега има страхотно събитие, между другото, защото да не говорим само за тази част на света, но китайското посолство организира среща с тайконавти. Това за тези, които не знаят, това са китайските космонавти. Ма къде тук в България? В България на 30 ноември мост, ще има телемост с китайската космическа международна станция. Ма те просто някакси нямат толкова още... Ще чуем детски плач от там. Да. Ме, ако чуем, ще бъде страшно, но въпросът е, че те хората си правят страхотни експерименти, върнаха за пръв път проба от Луната от обратната страна. Така че направиха най-големия радиотелескоп. Да. Просто някакси не се афишират много, докато не стане вече късно за останалите. Това, което може би по-важно е, че предстои да изграждаме постепенно център за астробиологични науки. Да, тук. Това е голямата амбиция да правим изследователски център. Вече да. Нали, сме събрали колектива, т.е. много сериозни учени от всички факултети и постепенно ще засилваме колаборацията между тези колеги, ще изграждаме лаборатории, така че много от... на така експериментите и прохождането на тези бъдещи учени, които ще бъдат наши магистри, ще се случва тук в Софийския университет. Ма то даже започна. Значи, кажи моля ти се за твоята работа с Дочо. Да, кажа, да и за метеоритния анализ. Реално, да. Значи, така една колекционерска страст да събирам метеорити прерасна в... научен анализ, който вече ще бъде и част от астробиологичните ни изследвания. В момента имаме колекция така от доста метеоритни образци с най-различен происход. Имаме такива от Луната, от различни астероиди в астероидния пояс, от Марс. Започнахме тяхното изследване с най-различни рентгеноструктурни спектроскопски методи тук в Софийския университет. И скоро ще имаме и първите резултати. Да. Откриването на органични съединения в космическа материя. Браво. И това всичкото ще бъде достъпно за студентите. Т.е. те ще могат да участват в този тип изследвания, които ще се случват при нас. Супер, момчета! Ние там, нали, освен че плъгнахме програмата, ще сложим и някакви детайли, нали, уебсайт към програмата, някаква информация за всички, които се интересуват. Много ви благодаря за този разговор, беше много интересно, вдъхновяващо и наистина желая ви успех от името на така на всички нас. В смисъл, стискаме ви палци. Много благодарим и ние, защото това е една трибуна. Аз се надявам да стигне до аудитория, която
така или иначе има интерес да мисли. Най-малкото да. Заради името на формата. Да. Нали, а пак оттам нататък вече те са добре дошли и много благодарим за това, че ни дадохте възможност. С огромно удоволствие. Да. Това е нашата аудитория. Да позволявам се да се обърна и към тях. Приятели, надявам се, че ви беше интересно, ако харесвате това, което правим. Сайтът е racio.bg/support. Може да откриете различни начини. Там как да ни подкрепите, може би най-добрия начин е patreon.com/racio.bg с месечно дарение на цената на един дюнер, както казва Никола Кереков. Правите тази организация възможна. Следете за нашите събития, нашите други формати от подкаста. Бъдете здрави и до следващия път. Благодаря. Чао!